Здравейте, здравейте, пичове! Аз съм Дещан. Днес ще играем Майнкрафт. Сега ще ви покажа. Чакайте малко. Не бях. Абе, не ми тропи това. Вижте малко по-нагоре какво има. Друга стаичка. Направил съм си. Аз ще ви покажа как. Сега снимам кадъра. Да си взема необходимото нещо, защото сега е само едно. Това. Упси. Да разчистим тук горе листенцата и ще се върна, когато ги изчистя. И така трябва да ви стане. После още мъничко догоре и това горе ще ви бъде стаята. Пак се връща. Та защо направихме така? Защото това го махате. Взимате си една трева. Слагате тук. И после тук дървото чакате да се направи. Правите стената и вътре стаята. Така си направих същото и долу. Ето сега ще ви покажа. Като цяло беше много кратко. 2 минути. Аре, искате ли да изчакаме дървото? Искате ли? Обаче преди това стълби. Тук ще, ето тук ще излезне един дъб и на него ще сложите стълби и ще си правите колкото си щете етажи. Сега се една летя с крила. Аре, не, това защото аз съм на английски. И пичове, това ще бъде всичко от мен. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, моля ви се абонирайте се, оставете по един коментар. И пръснете лайк бутона. Това беше всичко от мен. Бай-бай.